Процедурата ми е по начина на водене към вас. Без абсолютно никакъв повод, без никакво основание, за пореден път отнехте думата на представител на опозицията. Предния път, когато го направихте, господин Иванов, един от колегите ми беше с наложено наказание, защото ви връчи таблетка валериан. Сега може би имате, господин председател, нужда не само от това, а да освободите парламентарната трибуна, защото е необходимо някой с по-висока степен на чуваемост и търпимост към опозицията да заеме мястото пръв сред равни. Ако господин Минчев има някакъв институционален ангажимент, то Народното събрание има още 5 заместник-председателя. Дори когато ги избирахме, нямаше място за всички, ако помните. В този смисъл, аз ви призовавам да отстъпите председателското място, например на господин Атанас Атанасов, който е заместник-председател на парламента, който е в залата в момента, и считам, че той по-добре ще ръководи пленарното заседание, не само защото знае, че думата на опозицията никога не се отнема, а и защото е доказал през всичките години на участието си в политиката, че може да чува какво говори опозицията. Господин председател, моля ви настоятелно, освободете мястото на пръв сред равни и това място да бъде заето и пленарното заседание да продължи от някой, който може да владее не само залата, но и собствените си нерви. Господин председател, уведомявам ви, че нашата парламентарна група влиза и ще потърси останалите за разговори за вашата оставка. Вие нямате място на тази висока трибуна. Благодаря ви за процедурата, госпожо. Изчакайте, господин Митев. Благодаря ви за тази процедура, госпожо Атанасова. Аз не виждам причина да подавам оставка в качеството си на заместник-председател на Народното събрание. Чудесно, може да се подигравате колкото искате. Никой от вас също не е застрахован на лапсуси, колеги. Така, не виждам основание да си подавам оставката като заместник-председател на Народното събрание. Защо? Защото аз правам един аршин към всички. Питайте господин Ананиев, Настимир Ананиев, дали не съм отнемал думата, колко пъти не съм дал думата за лично обяснение, когато я поискал. Питайте господин Митев, колко пъти съм взимал думата и на него. Така че аз съм проявявал еднакъв аршин. Вашите аргументи са да си подам оставката, защото не съм толерантен към опозицията. Към кое от опозицията? Към това, че спазвам правилника. Към това, че спазвам правилата. При цялото ми уважение, тази моята нетолерантност към това да се спазват правилата, т.е. да се нарушават правилата, ще продължи. И вие, ако искате, започвате диалог с когото и както намерите за добре. Аз спазвам текста на закона. Така е било и така ще бъде. А конкретно в днешния ден на вас, госпожо Атанасова, ви дадох 3 минути повече за декларация. Дадох ви 2 минути почти да говорите в процедура изказване по същество. Това са 5 минути, които за почитаемите зрители и слушатели, български граждани, 5 минути пленарно време е изключително много време. И вие отлично го знаете това. И въпреки това се оплаквате, че нарушавам правата на опозицията. Това е моят отговор. Няма да се подам оставка, защото не смятам, че има основание за това. За процедура.